Върнахме се от най-голямото гонене с пръчка. Да. С тази пръчка и там. И дет Георги и Даниел размахват. Добре. И така, ние сме най-готвилите на класа. Виж, Кестен. И Леон. Ми гледа намери Кестен. Ама се го фърля. Пум. Не, е така. Бум. Арбе, къде си? Чакай. Може така. Той ми гледа сега на столикната, че много са серия сигурно. Така, селфи. Чакай да се поправи. И аз. Чакай бе, глупости, не така. Чакай, така ви днес да се оправи. Ако сме готини, лайкнете това клипче и пишете в коментарите, абонирайте се. Гледайте останалите ми клипове, както и за нея. Абонирайте се за раз двете. И чао. Чао, гудбай. Това беше втора част от нашия клип. Но вече до втора част. Чао, чао!